Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево и по-топло. Вятърът ще стихне. Минималните температури ще са между минус 2 и 3 градуса. Ще духа слаб североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат между 12 и 18 градуса. В София около 15. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Над планините ще е слънчево след обяд над масивите от Западна България с разкъсана облачност. Ще духа слаб до умерен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е около 7 градуса. Над по-голямата част от Балканския полуостров ще бъде слънчево с разкъсана облачност над югоизточните райони от Гърция. Над Западните Балкани ще се заоблачи и ще превали дъжд. Валежи от дъжд се очакват в южната част на Великобритания, в Северна Германия и на много места в централно-европейските страни. В Полша, на места в Украина и Беларус ще превалява дъжд и сняг. Сняг ще вали в северните райони на Скандинавския полуостров и в северната част на Европейска Русия, докато в южната ще има разкъсана облачност, намаляваща до слънчево време. У нас петък ще бъде предимно слънчево и по-топло. Вятърът ще се ориентира от юг-югозапад. В събота по-късно през деня и през нощта срещу неделя ще се усили. Температурите ще се повишат още и максималните ще са между 20 и 25 градуса. Ще се заоблачи, в отделни райони е възможно да превали. В неделя вятърът ще се усили и с него ще нахлува хладен въздух. Температурите ще се понижат. На много места ще превалява дъжд, в отделни райони интензивен и придружен от грамотевици. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!